Данаил 9 В първата година на Дария, Асуировия син от рода на Мидяните, който се постави цар над халдейската държава, в първата година от царуването му, аз, Данаил, разбрах от свещените книги числото на годините, за които дойде Господното слово към пророк Еремия, че запустението на Иерусалим ще трае 70 години. Тогава обърнах лицето си към Господа Бога, за да отправя към Него молитва и му с пост, вретище и пепел. Когато се помолих на Господа моя Бог и се изповядах, рекох: О Господи, велики и страшни Боже, който пазиш завета и милостта си към уния, които Те любят и пазят Твоите заповеди. Съгрешихме. Постъпихме извратено. Вършихме нечестие, бунтувахме си и се отклонихме от Твоите заповеди и от Твоите съдби. И не послушахме слугите ти, пророците, които говориха в Твое име на царете ни и на началниците ни, на бащите ни и на всичките люди, люди на земята ни. На Тебе, Господи, прилича правда, а на нас срам на лицето, както и днес, на юдовите, мъже на ерусалимските жители и на цели Израил, както на уния, които са ближни, така и на уния, които са далечни по всички страни, гдето си ги изгонил поради престъплението, което извършиха против Тебе. Господи, срам на лицето подобава на нас, на царете ни, на началниците ни и на бащите ни, защото ти съгрешихме. На Господа нашия Бог принадлежат милост и прощение, защото се възбунтувахме против Него и не послушахме гласа на Господа нашия Бог да ходим по законите, които положи пред нас чрез слугите си пророците. Да, целият Израил престъпи законът ти. Като се отклоните, не послуша гласа ти, за която причина си изля върху нас проклетията и клетвата, написана в закона на Божия слуга Моисей, защото Му се грешихме. Той потвърди думите, които изговори против нас и против нашите съдии, които са ни съдили, като докара върху нас голямо зло. Защото никъде под небето не е ставало това, което стана на Иерусалим. Всичкото това зло, както е писано в Моисеевия закон, дойде върху нас. Но пак не се молихме пред Господа нашия Бог, за да се върнем от беззаконията си и да постъпваме разумно според истината ти. За това Господ е бдял за това зло и вече го е докарал върху нас. Защото Господ, нашият Бог, е справедлив във всичките дела, които върши. И ние не послушахме гласа му. И сега, Господи Боже наш, който си извел людите си из египетската земя с мощна ръка и си спечелил за себе си име, каквото имаш днес, Съгрешихме и вършихме нечестие. Господи, според всичката Твоя правда, моля се, нека гневът Ти и яростта Ти се отвърнат от Твоя град Иерусалим, светия ти хълм. Защото поради нашите грехове и поради беззаконията на бащите ни, Иерусалим и Твоите люди, станахме за укор на всички, които са около нас. Сега, проче, послушай, Боже наш, молитвата на слугата Ти и молбите Му и заради Господа усияй с лицето си върху запустялото си светилище. Боже мой, приклони ухото си и послушай. Отвори очите си и виж опустошенията ни и града, който се нарича с Твоето име. Защото ние не принасяме прошенията си пред Тебе заради нашата правда, но заради многото Твои щедрости. Господи, послушай. Господи, прости. Господи, дай внимание и подействувай. Да не закъснееш заради себе си, Боже мой. Защото с Твоето име се наричат града ти и людете ти. И докато още говорих и се молих, и изповядвах своя грях и греха на людете си, Израиля. И принасях молбата си пред Господа моя Бог, за светия хълм на моя Бог. Дори още като говорех в молитвата, мъжът Гавраил, когато бях видял във видението по-напред, като летеше бързо, се приближи до мене около часа на вечерната жертва. И вразуми ме, като говори с мене, казвайки, да не иле. Сега излязох да те направя способен да разбереш. Когато ти почна да се молиш, заповедта излезе. И аз дойдох да ти кажа това, защото си възлюбен. Затова размисли за работата и разбери видение. Седемдесет седмици са определени за людете ти и за светият ти град, за въздържанието на престъплението, за довършване греховете и за правено умилостивение за беззаконието и да се въведе вечна правда, да се запечата видението и пророчеството и да се помаже пресветият. Знай проче и разбери, че от излизането на заповедта да се съгради изново Ерусалим до княза Месия ще бъдат седем седмици. И за 62 седмици ще се съгради изново, с улици и окоп, макар в размирни времена. И подир 62 седмици Месия ще бъде посочен. И не ще има кои да му принадлежат. И людите на княза, който ще дойде, ще погубят града и светилището. И краят му ще го постигне чрез потоп. И до края на войната има определени опустошения. И той ще потвърди заветата с мнозина за една седмица, а в половината на седмицата ще направи да престанат жертвата и приносът. И един, който запустява, ще дойде яздащ на крилото на мерзостите и гняв ще се излее върху запустителя до определеното време. Пълнене и празнене Казва се в писанието, без вяра не може да се угоди на Бога. Аз перефразирам малко този стих и казвам: Звяра се огажда на Бога. Имайте предвид, че вярата е която апелира към Господа. Писанието казва, че каквото попросим съгласно волята Божия, дава ни се. Тази вяра не е общоприетата, не е онази, която имат хората, а е вярата на децата. При тях ще я търсите. Вяра детинска трябва да имате, а не вярата на възрастните. Аз искам тези, които ме слушат. Да не мислят, че са възрастни. Ако така мислят, няма защо да идват тук. На Земята няма нужда от възрастни хора. Те са хора за небето. Ще кажете, аз съм 50-60 годишен. Не се заблуждавайте с вашите години. Според мен годините на човека се ценят според преживяванията. Колкото повече преживявания имате, толкова повече са годините ви и обратно. Важно е какви скъпоценности носите в раницата на живота си. Можете да носите 50 кг товар, който да струва 50 лева. Може да носите само 1 грам диамант и да струва десетки хиляди лева. Не в количеството седи товар, който носите, а в качеството. Някой казва: Аз знае, че Слънцето се върти. Питам, твоето Слънце върти ли се? Казвате, знае, че луната се празни и се пълни. Питам, твоята луна: празни ли се, пълни ли се? Ето къде е знанието. Да знаеш кое е добро и кое е зло. Гледайте вашето сърце, пълни ли се с добро и изпразва ли се от зло. Това е да знаете какво е празнене и какво е пълнене. Знаете, че луната употребява 14 дни за пълнене и 14 дни за празнене. Така че 14 дни вашето сърце ще работи за пълнене с добрини и 14 дни вашето сърце ще работи за изхвърляне на всички поми от вас и от обществото. И след това да почувствате лекота. Така постъпват и лекарите. Когато хората видят, че някому е разстроен стомахът или има диария, веднага търсят лекар да спре това разстройство. Чакайте! Нека болният повърнете да му олекне, да изтече всичко на събрал се. Някой се разфучал, развикал се. Не го спирайте. Нека си вика, за да, да излезе всичко навън. Ако това ви дразни, затворете ушите си, отдалечете се. Не е ваша работа да спирате канала. Това е философията на новото учение. Това е учението на християнството. Някой път мъжът ви се разсърди за нещо. Кара се. А вие искате да го спрете. Чакайте. Нека си повърне. Да, но ще ме отцапа. Ти стой на страна, а не отпреде му. Дай му легена и стой отзад, а той нека си повръща. Не го спира и помогни му и благодари, че се е освободил от тази тежест. А какво прави жената? Тръгна от къща в къща и разказва. Знаете ли какво нещастие ми се случи? Мъжът ми повърна. Напротив, това е щастие, защото той е облегчен. На всички хора, които повръщат, гледам като на надеждни. И тъй. От сега ще говорите по-малко, а ще вършите повече. Така правят и учителите с учениците в училищата, за да ги приучат да работят, дават им класни работи, домашни, да развиват теми и други. Като влезете в духовния свят, не мислете, че сте вече святи и чисти. Това ще си дойде само по себе си. Не се грижете за него. Ако виждате една свещ и започнете да разсъждавате как тя свети, кога свети по-добре и така нататък, полза няма да имате. Оставете на страна разсъжденията, адреснете клечка кибрит, запалете свеща и се ползвайте от нея. От вас се иска само стремеж за послушание към Бога на всичката пълнота. Този Господ, за когото говоря, ви вижда, защото има милиони очи и уши. Той ви вижда чрез котките, чрез мухите. Вижда ви, когато ги гоните. Господ вижда всичко, защото има много тайни места, през които наблюдава. Господ не е нито в котките, нито в мухите, но вижда чрез тях. Като ви види, че минавате покрай някоя круша или гледате някое цвете, той знае вече намеренията ви. Всичко е известно на Бога. Когато пиете малко вода, той чрез нея знае каква е вашата вътрешност. Най-важните и необходими за вас неща са следните. Послушание и внимание. Какво значи послушание? Послушание е да направиш нещо, а внимание е, когато Господ прави нещо, да внимаваш. Тъй вие сега ще трябва да слушате и да внимавате. Може сега да се питате какво има още да ви кажа. От вас иска само послушание и внимание. Ако ви пратят с маркуч в някоя градина, от вас се иска да насочите маркучи и да поливате, а не да разсъждавате защо на вас са възложили да поливате, а не на други. Вас са намерили. В твоите ръце е маркучът. Поливай и не мисли повече от това, защото този, който полива Божествената градина, се ползва от плодовете й. Прочетете девета глава от пророк Данаил. Тази глава има тясна връзка с това, което ви казах да направите. Вие не знаете бъдещето си, то е скрито от вашите очи. Не знаете какво Господ е намислил. Казва се, молете се, за да не паднете в изкушение. Мнозина от вас са заети с много работа, но има и по-важна работа, за която сте дошли ще бъда кратък. Това, което ще трябва да изпълните, е да помислите в себе си около 4-5 минути и да видите готови ли сте да изпълните доброволно това, без после да се разкаивате. Ще изпълнявате следното. В продължение на 10 дни, начинай от 27 юни, ще ставате сутрин към 4 часа и в промеждутъка от 4 до 5 часа ще четете 9 глава на Даниила. Ще размисляте внимателно върху нея, ще се помолите и ще се изповядате пред Бога като пред духовник за прегрешенията си, за прегрешенията на своите близки, за прегрешенията на народа ви. И ако иска, Господ ще ви прости. С това вие ще изпратите вашето прошение до Бога, а каква ще бъде резолюцията, това е Негова работа. В това време и за миналите ваши близки ще се помолят за себе си и за вас. Така че ще има молитва както горе, така и долу тъй както дървото се храни и отгоре, и отдолу. Ще се оставите в Божието влияние. Ще ядете два пъти на ден. Никакво масло и яйца, а само растителна храна. Ще се яде сутрин след молитвата и вечер преди молитвата. Вечер ще ядете преди залязването на слънцето, а молитвата и прочитането на девета глава ще правите след залязването на слънцето към 8 часа вечерта. Господ е наложил пост на цял свят. Когато закусите сутрин и като се навечеряте, ще благодарите много на Бога. През тези 10 дни ще спазвате абсолютен пост на сърцето и ума си. Да няма никаква лоша мисъл, лошо желание, никакво удумване. През тези дни искайте от Бога само важни и необходими неща, а не празни работи. Ще се молите Бог да подкрепи всички ваши сестри и братя, където и да са те. Да помогне Господ на всички страдащи, на всички, които се борят с злото. Като молитви може да четете добрата молитва, отче наши други. Гледайте да не бъде всичко пресилено и в сърцето ви да е всякога топло. Приближавайте се към Господа с вяра. И имайте вяра в Неговата благост и доброта. Така ще видите какъв е резултатът.